Здравейте хора, днеска той купи лимолава, а аз купих от новите Хелоуин. Да. Дано да не харесат. Ти не харесат. Хора, не сме забравили откъде се отваряте. Вай, хора! Това мириш на лимон мириш. Това изглеждат много яко. Вай. Това няма мириш, ама това е мириш на лимон. Нали? Може ли аз да го питам първо? Че аз. Ти пробай първо това, пробай. Става. Вкусен е такова сок. Да, опитай да видиш. Ама няма ги ядем всички. Това ще направим. Ама тия трябва да ги таковаме. Тия ги не Нека аз да опитам това. Много е вкусно, ама парите пак не се струват. Поне, значи, вкусно е, но за лятото е по-добре. За лятото. Те викат за есента, ама по-хубаво е за лятото. Да. Много вкусно. Много извинявам се. Значи абонирайте се, 80 абонати трябва да стигнем. И знаете цел каква е. Целта каква е, знаете. Ако не знаете, скачали с колела, пранкове, Fortnite, микове, всичко. Значи, ако ви живеете в София, обарам нещо такова далече, поне лава бера ще струва 5 лева и пуканките към толкова. А тук струват 3,50. Не се шегувам. Това е уникално вкусно. Аз му давам 10 от 10. Ти колко му даваш? 8. А за лимолавата на 10 от 10. Аз давам 9. Значи тук струва 3,50, а пуканките 3. Но като цяло това е с 50 стотинки плюс, това е минус 50 стотинки. Да. Поне да са 2 лева и толкова. Бе се звъни, че му боли гърба. Чуна? Чели Станислав. Ако не знаете как се казва, той се казва Станислав, аз се казва Мариан. Вие хора няма как да